4, 5! Добре, бе! Бушона! Бушона! Бушон! Бушон! Хора, да сега имам само 2 гола. Вкара 2! Или един. Един, бе! Един. Един, бе! Един. Още 2 опита. 1, 2, 3, 4, 5! Последен опит, драги зрители. Ако не стане... Аз! Да е. Ако не стане... От малък късмет! Така. 3, 2, 1, почвай! 1, 2, 3, 4, 5! Най-мъче! Гол! Какво бе? Продължаваме си да се бием. Както силно беше. Бушона изварди! Айде, чакай вас. Сега е пам. Не. Добре, ай, върди при двамата. Ела. После да не стане. Мога да се надолу, бе! Мога да се надолу. Да, бе, майко! Давай, хора. Сега Анджелика трябва. Айде, върти се. Давай. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Давай. Сега ако вкарам... Играеш ти си другата? Да, може. 1, 2, 3. Какво правиш, бе? 1, 2, 3, 4, 5. Завал. Сега... Драги зрители, сега е Анджелика. Я вкарай гол. Това видео малко ще е 1 час някъде, хора. Извинете ме. Анди, Зос. 1, 2, 3, 4, 5. Вой, бе, Мил, ще да ме на птица. Караш и аз имам още един опит. Айде. Вой, бе, Мил. Сега съм... драги зрители. Сега ако не мога да вкарам, пак ти, но стискайте палци да вкарам. Да.